Богдан Сонходев. Богдан Сонходев. Тъй. Един баща с двама сина, един бетонен сингер. Ех, майката му мръсна да ема. Не псувай, че снимам. Степет е при средата и Сулев. Пастърба за коматите. Той нима знае. Пречи ли ти те на ритимат? А, и там не си са присъдили? Три сурце ги пишат, а един втори. Те бой ведат и четири сурце. Не ми пише. Ама тук се подрява. И суджути, братко, а, първо, избирам те три угоди от те за пастърмосани, с един чувал за пастърма, с бот пастърма. Подрява са те тук, че става да удара и пращат всеки, за всеки камион по един от канцеларите.